Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Garry's Mod Prop Hunt. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Давай да ги избиваме! О, на тази карта сме играли! Видях нещо! Ей тук, мръдна! Къде отиде? Монстъре, помогни ми! Аз съм на втория етаж. Тук долу имаше нещо. Тяко, как мръдна! Добре бе, къде отиде той? А, гаден бутуш! Ето те! Не взеха ми го, ей ку! То половин час го гоня човек и накрая някакъв просто мина и ми го шибна с винкел. Искам си кила. Айде съм убивам се, няма да игра. Ще ми взимат киловете. Нема па да игра. Горкичкия. Дори лицето не дава да му се види. А, ето го! Бутилчетата! Чакай! Трали... Оцелен! Не е оцелен. Това не е оцелен, Василий, да знаеш, непълен живот си е. Това, че свърчи лаго кръв, просто означава, че си оцелил близо до него. И затова ме дразни тази игра. Ето! Пръснах го! Муди! Имам един голям ерор и тук тази маса не мога. Сподвете, не мога да я проверявам. Ето това в момента ерора бъгва в момента, да. Я го хвани. Това е голямото. Ерора. Това ли? Ерора бе, не, това е диня. Това? Да. Това ти е ерор! Да. Повярвай ми, не искаш да знаеш какво. Има един банан и под него е ерор. Като какво? Като пеперуда е човек, банан се едно с крила. Двата ерора са като крила. Ще ми кажеш ли какво съм, моля? Ще видиш на клипа какво съм. Ето тук, ето тук! Ела! Не! Добре, аз го бих. Да, вдъхнах си. После ми кажи, че си е твой кива. Мой си беше, аз си го видях първи. Удри! Не го убих! Стой тука! Стой! Гадно кенче! Как оцеля? Не! Мазен, червен, кен. Видях, а, той е бъгнал. Мой си! Мой си! Умри! Хайде умри! Добре. А, монстъра, чакай, чакай! Ето ти подарък, дръж! Мерси, това се винаги било мое, между другото, така че... Ето ти го на теб, се. Не! Разкарай го от тук, далеч! Васе, ти ли си този пенсионер? Чакай, този стана на касетка. Ела на втория чат, етаж. Там съм, какво стана ти? Ела черепчета да станем. Не, аз станах червено кенче. Къде си черепче? Ето те. Къде ще ходим, черепчо? Стой. Няма да го очакват никога. Какво? Добре. Нали знаеш, че има таунтове? Еми, да ми го атакуват. Там горе ще видя. А може да отидеш за черния монитор, човек? Да, аз това виждам. Ей така. А, ето така си. Не, виждаш се леко. Добре, добре си. Аз обаче мисля, че ще оцелея. Да стане ли втора клавиатура, за да... Не. Кой ще оцелее по-дълго? Нека видим! Идва. Да, виждам я. И не мина. Минава нататък. Супер, разкари се от нас. Монстър е... Спокойно. Като видя човек, който дори не се оглежда, ми става ясно колко са добри. Човек, аз като гледам този монитор ми става лошо вече. Хипнотизираме. Монстъра беше разбит! Та, знае картата на изуст! Стига бе! Стига бе! Не! Сериозно ли тия не забелязаха, че има касетка върху лампата? Давай! Търси! Изяж ги, куче! Кво куче, бе? Намерих един! Готово! Мъртъв е! Терминатор! Идва да ви екзекутира! Добре, сериозно ли не го оцелих? Сериозно ли? Умри! А ти, оцелен... ти гониш нищо ли бе? Готов! Убих го! Убих го! Бум! Убих някакъв. Нямам идея какво беше. Това беше човек, не мога да повярвам. А къде има кенч? На вторият етаж, идвай бързо. Чакай, има мандаринка, има кенче. Какво ти избереш?
Чакай, ще стана цвете. Стъкнах, не. Чакай, защо е? Аз застанах зад един кашон и тук може би няма да му открият. Донеси ми нещо да се превърна бързо! Василе! Кажи! Еднага, донеси ми нещо да се стъкна, бе! Не мога! Човек, ако той беше мръднал кашона, щях да го убия. Не! Как знаеш, че съм тук? Стига, бе! Ей, Боб! Бате, пръсти си да спечеля стар лампа. Няма да спечелиш, те там отнеши, ще те намерят. Тук няма предмети около теб. По-добре стани чашка и си измъкни, имаш чашка до теб. Браво. Не там, говедо! Давай наляво, не натам, не! Добре, че това е сляп. А, стой там. Всъщност... Русалката! Бягай ви някъде, монстър! Бягай, не е в касетката! Бягай! И русалката те видя край мъртъв си. Жив си! Няма, защо бъгвам в това? Айде! Човек! Защо краката са с толкова широка текстура, бате? Ей, започваме, бе, чакай, аз забрах. Качвам се на вторият етаж. Тук е една кутийка мърда. И трябва да умре. Моля те, искам първа. Йес! Видях едно друго нещо. Ти всеки път взимаш... Ето е протокол. Готово, две убийства вече. Номер едно съм. Най-добрия. О, масичка. Не, монстре! Вземи масата! Ето го! Джордж! Беше портокал. Някакъв почнаха да го преследват. Ето го! Не! Не го убих аз! Чакай, още жив! Мое! Спечелихме! Йес! Застанах зад едно кашонче. Добре. Подместиш цяло... Не! Той е хакер! Той тръгна директно към нас двамата! Човек, шибания Боб! Бате, ще му убия семейството, казвам ти, ще го намеря! Ти луд ли си, имаше две кенчета! Директно отиде при едното, уби го! Взе кашона и ме уби и мене! Няма как да знае, че там ще има две кенчета! Ти луд ли си? Може да помни мапа. Човек! Той да го помни! Той тръгна директно към нас, дори не се замисли, да, виж! Да, човек, виж, Боб! А, видя ли? Са, какво? Еми, нищо, хакер е, репорт. Давай! Търси Боб! Мисията е да намерим Боб. Ей, тука виждам едно кенче. Стой, бе! Ей, гадно кенче! Стой! Няма да се измъкнеш! Няма да избягаш от мен! Презареждай! Добре, убий го! Боб е жив, само Боб и този са жив. Чакай, е тук има едно шише гадно. Преследваме го, мъртъв е, Джордж! Само Боб е жив! А, ето го, намериха го, убивайте го! Йес! Айде! Мога да спя спокойно! Така! Я да видя дали някой ще тръгне да ме пробва. Можеш ли да влезеш в мен между другото? Да се опиташ. Така няма. Изкарах си акъла. Чакай. Не! Пак Боб! Виж ми, аз съм от унедеца тракалята с бурета. Гледай сега. Като в цирка. Ох, падна. Браво. Провал. Не те е срам. Е, тренираме за сега. Не сме се научили още. Няма и да се научиш, като гледам. Чакай, пак ще бъгна така. Как ще бъгнеш? В конус? В конус, да. Човек, аз ако стоя тук, просто ти гарантирам, че няма как да ме убият. О, не! Сериозно ли той дойде на тук? Така, разблъска всичко. Ти ли си, чакай? Приварели ли си? Да! Охо, аз съм пред тебе, бе, човек. Бате, защо проверяваш, бе? Извинявай, Васе, ще малко ще таковаш. Ще редитнеш, ама... Айде, бутни се. Айде, намериха те, Васе. Това беше. Това беше. Чакай! Загивай, няма играш.
Лош монстър! Така, Боб си остава под съмнение дали не играеше с хак. Няма значение, надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!